Добър вечер, дами и господа! Добре дошли на тази изключителна премиера, която обещава да промени изцяло начина, по който възприемаме човека, силата на дъха и дълбочината на духа. Тази вечер с гордост представяме забележителните книги на един необикновен автор – Кубинецът. Първата книга, Енциклопедия на човека и неговото здраве, е истински пътеводител. Тя обединява древната мъдрост на вековете със съвременната наука, предлагайки цялостен поглед. Това е не просто книга, а пътеводител към дълбокото разбиране на човека като жив храм на природата, разкривайки тайните на нашето съществуване. Следва Енциклопедия на дишането, едно завладяващо изследване на науката, изкуството и мистиката на дъха. В един забързан свят, където често забравяме дори да дишаме осъзнато, тази книга ни връща към самия източник на живота, към всяко вдишване и издишване, разкривайки неговата трансформираща сила. И накрая, легенда за бялата нинджа от езерото на тъмните сенки, една епична притча, която разказва за честта, безграничната смелост и пътя на безкрайния дъх. Това е вдъхновяваща история за човека, който успява да превърне болката в несломима сила, а мълчанието в дълбока и променяща истина. 3 книги. Един автор. Един път пътят на безкрайния дъх. Открийте мъдростта, силата и вдъхновението, които ще променят живота ви.